Кой ден се завръща след рекламите време за икономика? От днес, 1 юли, по швейцарското правило с 11% се увеличават минималните пенсии за стаж, възраст, както и тези за старост. Минималната пенсия вече достига 580 лева. По тези теми ще коментираме в студиото с Христина Христова, бившия социален министър, и Мария Минчева, заместник-председател на БСК и председател на надзорния съвет на НОИ от квотата на работодателите. Здравейте! Благодаря. Здравейте! Госпожо Христова, двойно увеличение за няколко години на минималната пенсия в страната. Повечето хора са доволни. Пенсионерите най-вече са доволни. Тук става въпрос за над 2 милиона души, които ще получат увеличението. Въпреки това има и критични гласове. Да, и трябва да има критични гласове, защото в последните, ако мога да кажа, 5-6 години, изключително много така невнимателно, да не кажа безотговорно, се боравеше и се правеха промени в пенсионната система. Имаше един период от 2-3 години, където ударно се повишаваше само минималната пенсия. Тя стигна много близо до средната пенсия. Знаете, минималната пенсия за осигурителен стаж и възраст я получават хората, които са имали непълно работно време, които нямат образование, т.е. не са инвестирали в образование, не са изпълнявали отговорен труд. Приносът им е малък в системата и изведнъж и те получават висока пенсия, защото, видите ли, нали, много е малка минималната пенсия, да не говорим. И тоест, за да преведа за нашите зрители, искате да кажете, че се получава тотално изкривяване на модела, в който големи. Спрямо това колко съм внасил, би трябвало толкова процента да получи. Ето това е, което се забравя. Някак си политиците като че ли имат желание и мислят, че с пенсионната система трябва да се решават всички социални проблеми. Не. Има и други системи на социално подпомагане, и то различни видове, целево, месечно, за отопление, където хората, ако са под линията на бедност, нали, да получат помощ от държавата, ако не могат да се справят сами. Разбира се, че трябва да получат. Госпожо Минчева, смесихме ли напълно пенсионна и социална система? Какво е мнението на работодателите по тази тема? Само едно уточнение за нашите зрители. Никой тук не твърди, че пенсиите на българските пенсионери са високи. Разбира се, че заслужават повече. Въпросът е как точно броим в числата. Сега, въпросът е много по-широк. Ние от много години имаме смесване, защото има много популизъм и това са, как да кажа, най-лесно изпълнимите обещания политически. Ще ви вдигнем пенсиите, гласуваме бюджета, найди кое си число, парите са по сметките. Но всъщност тези политически сметки ще излезнат доста криви накрая, защото ние се движим без да имаме една визия, без да гледаме по-комплексно и по-широко на въпрос. От една страна е приноса към системата, от другата страна е финансирането на социалното подпомагане, което е през бюджета, но аз искам нещо друго да обърна внимание. Всъщност на 1 юли при нас се случва ново съвременяване, индексиране на пенсиите, както се ползва термина на английски език. И всъщност неговата цел е, след като вече вие сте пенсионер, да бъде осигурена защита на вашата покупателна способност след пенсиониране, да се намалява риска от изпадане в бедност. Извинявайте, много трябва да ви прекъсна, обаче Бойко Борисов излиза от президентството след предаването на мандата на Румен. Продължаваме обаче ние в студиото с темата за пенсиите. При мен са, припомня ви, Христина Христова и Мария Минчева. Въпроси към двете. Според мен е изключително важен за работещите хора. Какво е мнението на бизнеса, какво е мнението от по-скоро от институционална гледна точка. Дефицитът в НОИ в момента е над 50%, мисля, че над 11 милиарда лева. Това означава, че работещите хора в момента плащат един път за пенсии през осигуровки, един път през своите данъци. До кога ще продължава това? Има ли край? Аз мисля, че отговора на този въпрос не е лесен и не е еднозначен. И ако ви направи впечатление за пръв път сегашната, като имаше предизборна ситуация и предизборни кампании, почти никой не се ангажира с нищо за пенсиите, конкретно да се каже. То е и в целия Европейски съюз във връзка с застаряването, за което спомена госпожа Минчева, проблема. Аз си мисля, че при тия 22 милиарда, които ни трябват тази година за пенсии, и както казахте, 11 милиарда от тях, половината дефицит, много е тежка ситуацията. Какво да се направи? Коментира се дали да не се увеличат пенсионно-осигурителните вноски. Аз мисля, че при това положение, когато демографската ситуация води до намаляване числеността на работната сила, на хората на пазара на труда, а да ги натоварваме с още веднъж с по-високи осигуровки, не е добре. И съотношението ние го знаем вече. То е приблизително 1:1 без
без да прецизираме нали, запетайките десетичните. Експертите казват, 4 работещи трябва да внасят за един пенсионер. Другото е да се търси начин още от бюджета, да се повишават данъци. Това също не ми харесва. Сложна е много ситуацията. Кузьминчо. Сега аз пак ще опитам в по-широк контекст да говоря, защото ние говорим от бюджет до бюджет. Сега пак се чуваме за актуализация на бюджета. Всъщност, ние нямаме поглед напред. Ние трябва да имаме поне 40 години поглед напред. Защото толкова е времето, в което трябва да се внасят осигуровки, толкова е продължителността на трудовия живот, за да получавате пенсия. Контекста, който очерта госпожа Христова, всъщност ние ще имаме намаляващ брой на хора, които ще работят, увеличен брой на хора, които трябва да получават пенсии. В същото време говорим за увеличаване на осигурителни вноски. За нас това не е решение, защото не казваме какъв дял на дефицита търсим. От много години говорим за това, че дефицита на разпи не се взима отношение с предходния финансов министър. Неговото виждане беше, че за него е все едно от кое перо ще се извади, за да се платят. И тази дискусия изобщо не стои. Но истината е, че в момента се разработват два анализа на пенсионната система. Един в Министерство на труда и социалната политика с експерти на НОИ, на Министерство на финансите и социалните партньори. Другия в Икономически и социалния съвет, където ние ще се опитаме да стъпим на една малко по-солидна основа. Не само да огледаме това, което беше извършено през последните 20 години, когато се въвели тристъловия модел, но и да се направят една визия за напред, всъщност в този променещ се контекст, защото пенсионните системи са правени при една традиционна икономика, друга структура на икономиката, работно време от 9 до 6, а сега пазара на труда се промени. Възможни ли са индивидуални партиди? Аз си мисля, в НОИ дали са възможни. Ние имаме нали, втория стълб, капиталови пенсионен, универсалните фондове, които показаха дефекти и трябва специален анализ там. Аз си мисля, че би могло да се помисли нищо, че НОИ се приема, тя е така да се каже обществена институция, създадена със закон, но можем да кажем държавна институция. Може да се мисли за възможност хората и там да имат индивидуални партиди. Като нещо допълнително, защо да не се мисли, но въобще, според мен, ключово решение трябва да се търси в отговорността на хората за тяхното бъдеще, за осигуряването за третата част, за третата възраст, третата част от живота и наистина спестовни такива пенсионни влогове да се правят. Финални думи от вас, госпожо Минчева. Първо, ако има индивидуални партиди в първия стълб, който е солидарния стълб, солидарността ще изчезне. Необходимо е, както каза и госпожа Христова, се солидаризирам, увеличаване на финансовата грамотност, засилване ролята на частното пенсионно осигуряване, въвеждане на мултифондовете, за да може да се осигури по-голяма възвръщаемост на средствата, които са инвестирани. И да спрем да говорим за това, че пенсионната система е за пенсионерите, защото тя е за младите хора, за активните хора, защото това е периода от време, в който ние се осигуряваме за времето, в което няма да имаме възможности. Така че по-добра култура, повече доверие, по-малко промени, някакво обединение около ключови реформи, които са необходими за бъдещето и да се спре с популизма, който ни залива от парламента. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха Христина Христова, бившият социален министър, и Мария Минчева, заместник-председател на БСК и председател на надзорния съвет на НОИ от квотата на работодателите. Говорихме си за започващото днес увеличение, по-скоро осъвременяване на пенсиите от 1 юли с 11%. Над 2 милиона пенсионери ще бъдат засегнати, ще получат по-високи суми. Въпреки това, контраргументите по посока на неувеличаването на пенсиите по този популистски начин, както се случваше през последните няколко години, са много. Мисля, че хубав финал направихме. Малко повече лична финансова грамотност, малко повече вглеждане към пенсионните фондове, които ни дават възможност на индивидуални партии и повече спестяване. Реклами.